Добро утро в този прекрасен слънчев ден! Кои са трите най-важни неща, които трябва да направите, за да промените живота си към по-добро? Първо, помирете се с вашата майка. Второ, помирете се с вашият баща. Трето, помирете се с самият себе си. Какво значи да се помиря? Значи да приема себе си такъв какъвто съм. Да приемете и тях такива каквито са. И тогава ще видите как потокът от енергия ще започне да тече към вас, от вас, през вас. Защото вие ще получите силата на рода си, която ще дойде чрез вашите родители. И не, процесът не е лесен. Но повярвайте ми, всяка една минута работа в него си струва. Ако имате нужда от напътствия, от опора, подкрепа, ще се радвам да бъда вашият проводник към по-добър и щастлив живот. Оставете ми съобщение под това видео или ми пишете, а за сега ви желая прекрасен ден.